И така, здравейте! Аз съм Силво БГ и сме отново заедно. Ще качваме днеска и клип, още един клип на CS 1.6 и този път ще играем малко футбол. Сокер Жан, ще поиграем малко футбол на CS. Сами сме. Щяхме да играем волейбол, но се отказахме. Сървърите са затворени. Ако иска моят конец Андрей, може, ако иска и да свали Майнкрафт да играем пак. Аз имам Майнкрафт на лаптопа обаче. Как се пускаш сплинта, бе? С Г. А с кой се изключва? Не знам, не се изключва. Как да взима топката? Като ма удряш с ножа. Ами как се рита? Как се вкара в? С Е. Окей. О, не. Аре, да, бе! Какво може? Не ли те учи, бе? Не. Какво? Аз може да те бия. Ало си крив, брато. Да, бе, че сега спринта ли си пустата, бе, надмина? Да. Пазиш ли? Да. 2-0 ли? Колко е резултат? Ти си пусна спринта. Не. Ма какво? Къде е топката, бе? Как можах да те убия, бе? Аз съм на 200 кръв. Не, аз исках да кажа това. Къде си, бе? Да вкарам ли от центъра? Абе, ти не можеш. Отивай на вратата. Мен ме уби това. Аз съм на 220 кръв. Да, бе! Натисни я. Чакай, спри. Я натисни. Да. И цъкни едно, докато ти се напълни. Това стамина ли? Какво там? Да, след това цъкаш я 2. И това до колко е максималното? До 5. Да, аз го направих. След това другото и така всички ти направи. Я 3. Я 4. Ча си ги на... И чуд, къде го разбра това, бе? Де да съм? То 5 се е на максималното, се е 0. Аре. И какво прави това? Виж, че сега имаш повече кръв, май. И как ретиш така топката да високо, е? Смерак. Аре, каже... Бия надолу и тя отива нагоре. Бягай, зад Кикиморо. Бягай. Нали знаеш, че ти мога да ме биеш? Много забрана. 7 на 11. О, някакъв минал от моя.
Вие сте двама, бе. Вие сте трима. Не. Birthday to you. Стига, бе. Prepare to fight. Не е ли у мен, бе? Моя. Вие сте двама. Опа, без да исках. Не сме двама. Сам съм. Аз му подарох на това. Ама, криво. Мерси. Купай това, бе. Ай, чакам. Здраве, бе. Някой да Здраве, иде бе. на врата. Иди на вратата. Пазиш ли? Да. Так. Ко стана, бе? Само ви. Не е честно. Не е честно. Prepare to fight. Подай по-точно, е. Birthday to you. Това се взех. Не ме е подал той. Prepare to fight. Чакай, не дейде, тя да иде на Birthday врата. to you. Не е честно така. Да, бе, ти си много силен. Prepare to fight. Аре, играем, който вкара първи 3 гола печели. Както виждате, играем сега с комеца футбол. Моя съотборник нищо не прави. Само аз карам гола, че един пас не ме и направя хубаво. Сега му подавам. Той маш ще се догоня преди него. Не! Да вкарвам ли? Дай да ида на вратата. Bitch. Кара ли? 1-0. Prepare to Играем за fight. 3. Как да бяга бързо? С Г. Пише му с Г. Аре, яо, бе. Ниде му каза, бяга. Пише Това му на врата. Пише му на З. О, 2-0. Чакай, къде е топката? Prepare to fight. На центъра. Абе, как ме взе, бе? Не, без да исках. Какво прави на вратата, бе? Къде? 2-1. Prepare to fight. Не дей, чакай поне да ида на врата. Абе, Bitch. не да ида на врата, чакай. Ти си много силен. Prepare to Силен fight. съм. Силен си. 2-2 сме сега. Сега да забия ли направо? Пия, То ти си имаш вратар. той не му напази това. Бимала! Ей, грида. Много добър това, бе. Ама на врата. Давай. Не, чакай сега да ида на врата, не дей. Sometimes I even amaze myself. Къде е топката? Prepare to fight. Вкара ли, бе? 3-2 за мен. Играем до 5. Окей, бе! Яла, по-новото нарудно. Айде, 3-3 май. Не, той не вкара. Не си вкара, бе. Сега вкарах. Опа. Как да бяга бързо. Как да минах? Как правиш така, бе? Гледай
гледаш земята, иронитиш ли, бе? Аре, кажи, бе. Не. Не кък! Аре! Ай, кажи кък! Чакай, виж. Так. Так. Ама тук Ай, нещо. кажи, бе! Кое? Еми, Тука си гледам надолу и бия. Не беше ме уби. Ага. Къде е топката? Мен. Ех. А! Ето тук вкарвам. Ех, грида. Да, бе, че колко спринта имаш, бе! Убима. Еми, то ти се зарежда пак. Призарежда ти се. Отивам сега на врата, чакай. Чакай да ида на врата. Ай, давай. Убита. Топката от тебе, ле, бе! Не можеш да влизаш в моето поле. Къде си, Къде си? бе? Ето. Топката в теб ли, бе? Тук ще ме убие. Мале, какви са тия двойни, бе? Чакай поне да ида на врата. Sometimes I even amaze myself. Prepare to fight. ГГ, GG. Браво! Муса, мерси ли ми пише, бе? Да. Какво прави това, бе? Е, такова. Чакай сега да ида на врата. Стига си бил. Няма колко. Оби. На колко кръв си? Ни клипуе! И чакайте, това беше за днес. Хайде, чао! Чак до утре,